За мен е изключителна чест да приветствам хора, да ви приветствам и вас и се надявам всичко да мине чудесно, не само днес, а и през целия месец. Мисля, че беше страхотна негова идея. Това също е един вид реклама за България като дестинация, налагаща се от години на английския пазар. Се надяваме да стане традиция и винаги, когато можем, ще се радваме да